Това е онова, за което аз говоря. Що ги дадем тия жебета? Тия умните, където ти кажат, че ти не мога да видиш северната звезда, Норд Стар, която води към Северния полюс, те лъжат. Виждаш ли как се приближава към Луната? А знаеш ли защо се приближава към Луната? Много е весело, много е готино. Луната е това, което се отразява от слънчевата светлина над купола, над нашата плоска Земя, който е хайдроджен или се нарича водород, който е вода. Ти като си полиш градината, виждаш ли една такава дъга от земята до земята? Не я виждаш кръгла или правоъгълна или квадратна. Не. Знаеш ли защо? Точно поради тази причина. Защото в една паничка с вода, ако направиш този експеримент, ще се получи същата работа. Ние сме паничката с вода, която е оградена с едни ледени блокове около нас, за да не мърдаме много, защото ние сме от тия мишки, дето преди 200-300 години са ги натворили. За да видят какво ще се случи с тях, как ще се изтрепат. Те с това ни разказват как ще се случи цялата работа. Тие, където са оживели от предишния живот и викат, сега парите ще помагат. Парите трябва да ти помогнат тия под катавари от трепера. Даже да се скриеш в Финландия там, където са бункерите. Нищо не да ти помогне, че умреш като едно куче. Що? Защото Халхабер си не за какво става въпрос. А Джани знае. Джани знае. Кой е Джани? Аз съм Джани. Аз съм Жан Велики. И това е канала Празник на акъла. И аз си правим празник на акъла. Що ги едем тия жабета, за да мога да намеря поне няколко човека казвам, не хора, които са нормални и разсъждават като мене. Защото това, което съм аз, е това, което всички трябва да бъдете. Ма вие се фанали с работа, с раждане на деца, с каквото се сетиш, с всичкото говно. И най-накрая докъде стигате? Докъде стигате под кимани, само питам? Кривичко е. Кривичко е. Знам, аз минах оттам. И затова казах, всичките да го духат и когато цъфнат теменугите по светло-синното небе, опитай се и знай, и искай, и го направи. Гледай тия си добре, защото нищо друго няма никакво значение. Повярвай ми. Сега видели къде е Луната и къде е Северната звезда? Некой от тия умните да се изпъне още един път, да се изправи там на трибуната и да му дадат Нобелов лауреат, че е казал къде е Северната звезда. Защото нали знаеш, че като кажеш къде е Северната звезда, означава, че ти казваш, че Земята е плоска. Ма те това не го искат. Те знаят, че ние трябва да сме тъпи. И ти знаеш, че водата тече надолу. И всичко се събира в легенчето. Кое е легенчето? Това са океаните около нас.
Аз сам ви кажа, че сме кръгли и се въртим с 1600 км в час. Видя ли къде е Северната звезда? А ти знаеш ли аз къде съм? Аз съм там най-отдолу. У Южна Африка. Така че тия, където ти разказват нещата с северните, южните и другите останали звезди, и де ти правят снимки, НАСА има една снимка на Земята и направиха една втора преди около 2 седмици. Ти сещаш си за какво говорим? Те халхабери си нема за какво става въпрос. Те не знаят откъде идваме, на къде отиваме. Те халхабер си немат идея за какво става въпрос. То хеликоптер чуваш ли? Това са някакви умни идиоти по същата схема, дето отиват сега да вечерят. Това как ти го разкажа по друг начин. Защото тия тук местите, те са такива. Те са пичове. Това куче се нарича Савана. И лае, защото ме обича. Ама аз няма обичам като лае. А това е едно друго нещо. Добре, аз се махам. Това е Северната звезда, това е Луната. Сигурен съм, че ги видя. Знам за какво говорим. И внимание, кой верваш? Добре, аз си мисля, че тук трябва да го приключа това. Това беше за Северната звезда и за Луната. А ако искаш да знаеш повече за всички тия неща, трябва да отидеш и да ми прегледаш уния други видеа за плоската земя. Защото аз знам за какво говоря. А тия дете ти разказват, че ние се въртим с 1600 км в час, много по-зрели от мен. А тия баните кучета, няма по-тъпо животно от кучето. Не знам дали знаеш. Няма по-тъпо. Обикаля и крещи. За какво крещиш, бе, тебе в майката оттрепана? Защото съм куче. Ей, аз като съм мъж, какво да ходим да... Добре, няма нищо. Окей, лека вечер. Виж Луната, виж Северната звезда. Знаеш ли, че Луната се отразява? Защото той е водороден защитен слой, през който тия умните, дето ни казаха, че са кацнали на Луната и са кацнали на Марс и са кацнали на Баба Юдивия, те не могат да излезнат през този водороден слой. Що? Защото те използват водород за гориво, за тръгнат нагоре. И като стигнат там и то гърми. Дали видяхте едно Аполо? Ако не си го спомняте, вижте го в интернет, сигурно го има. Така че тия където са кацнали тук и там, и аз ги обичам. Нека кацат още по-нагоре и никога да не се върнат тук. Защото ние, човеците, сме господарите, ние сме господиновците, господарите и ние сме боговете на тази земя. А тия, които си правят каквото си искат и ни разказват каквото си искат и ние трябва да им повярваме, са уния, които искат да ни оттрепат. Що иска да ни оттрепат? Защото им пречиме. Що им пречиме? Бали майката, питай ги. Добре, това е празник на къла. Аз съм Жан да Грейт. И тайно се надявам, ако си го изгледал тук, че си разбрал нещо. Защото всичко останало не има никакво значение. До тук разбрали ме. Нищо останало няма никакво значение. И когато цъфнат теменугите под синето небе,
гледай тия си добре.